В студиото, драги зрители, при мен вече е и Георги Димов, историк. Добро утро. Добро утро. С вас, господин Димов, през последните месеци направихме редица предавания, редица разговори за това какво представлява консерватизмът, за това всъщност каква ще бъде неговата част в бъдещия Европейски парламент. Но ето вече имаме нов акцент на разговор. Това е именно участието на политическа партия Атака в този алианс. Как вие виждате това участие? Има ли място политическа партия Атака в този алианс? Какъв е вашия коментар? По принцип, направихме доста предавания. Тук обяснихме целия механизъм или може би цялата цикличност на целия процес, свързан с консерватизма. Консерватизма не е съвременно понятие. То не е нещо ново, което се е появило, да кажем, в последните години, въпреки че ще бъде яхнато от много политически партии. Консерватизма не е някаква мода, то е закономерно историческо явление. Как се е появил консерватизма? Тук с две думи само да опишем целият процес. Ако сега се говори много често за Едмън Бърк или за Дюместър, за цялата тяхна идеология за консерватизма, ние трябва да подчертаем, че той се е проявил като реакция срещу просвещението и срещу Френската революция. И думата консерваре на латински, запазвам, пази и така нататък, т.е. пазя традициите, религията, всъщност не е първопричина за появата на консерватизма. Тя не се използва в трудовете на, например, на Едмън Бърк, а се появява като реакция срещу Наполеоновите войни и най-вече, забележете, срещу Наполеоновата идея за Обединена федерация или за Европейска федерация, за Европейски щати, както ние днес го казваме. Да. Така че след краха на европейската, на Наполеоновата политика, на Наполеоновия поход към Русия, цяло тия Наполеонови войни в началото на 19 век, с Берлинския конгрес и с появата на консервативни сили, с възраждането на консервативните сили, се появява идеята за консерватизма и тя най-вече може да се забележи в една друга идеологическа линия или културна линия на романтизма, в творчество на Шотобриан, на Хердер и на много други просветители в този период. В действителност тази линия минава през няколко опорни точки, ако може да се изобразя. Ако може да кажем за съвременния консерватизъм. Да, консерватизъм е много проявление. Съвременния консерватизъм, стигнем и до него, той е по-скоро патриотичен консерватизъм или културен консерватизъм. Но най-важното, което трябва да отбележим е, че този консерватизъм, който съществува в по-ранния период, той запазва традициите. Той е реакция срещу отмяната на антиклерикалната политика, срещу отмяната на църквата, срещу отмяната на традициите, на културата на един народ и обезличаването на народите. Той се бори срещу това. Да, всъщност той е реакция. Акция срещу обезличаването на националността, на народите, на човека, на самия човек като част от един социум, от едно общество. И в действителност, един от големите философи и социолози на 20 век, примерно като Дюркем, използва един термин аномия, който говори за упадъка на обществото и за обезличаването на отделния човек и за неговото нещастие в социума. Тоест, това, което виждаме днес, работа, липса на социални контакти, липса на идеи, липса на участие в самия обществен някой процес. Някой ще каже, това е съвременния живот. Това е съвременния живот, но въпросът е, че това води до много негативни последствия за самия социум, самото общество и това го виждаме в изражение в днешното общество, именно чрез човешките взаимоотношения, но това е една друга тема, нека да не влизаме в нея. По време на след Френската революция, след Виенския конгрес, се появява едно течение, което иска да запази традициите и културата, религията. И тук искам да отбележа, че хора, които се борят срещу църквата и които днес ще бъдат обявени за консерватори, т.е. те ще се обявят за автентични консерватори и които имат антиклерикална политика или политика насочена срещу църквата, нямат място в консерватизма. Защото когато ти се бориш за разкол, имаме пример да направим препратка към 90-те години с българската църква, с разкола в българската църква. Когато ти се бориш за разкол в украинската църква, т.е. на една епархия или един диоцез да създадеш 2-3 автокефални църкви, което е недопустимо от консервативния канон. Всъщност, това не е консерватизъм, а е чист либерализъм. От друга страна, още Едмън Бърк и Дюместър пречупват консерватизма чрез запазване на църквата, чрез реставрация на църковното. Т.е. една културна антиреформация, една културна контрреформация и възвръщане на християнските ценности. Възвръщане на семейните ценности, завръщане на националните ценности. Днес, разбира се, консерватизма е извървял своя много дълъг път. Всъщност той не е, пак подчертавам, ново явление. Той е извървял своя път. Голяма реакция консерватизма има в началото на 20 век. Той е след Виенския конгрес, той търпи своята еволюция. Европа търпи своята еволюция, стане най-голямата сила в света. Тоест, Европа задава тенденциите и икономически, и културни. Това го виждаме в творчеството на
да кажем, на един Вебер. Той всъщност описва как Европа е завладяла целия свят. И ако видим, че 70, примерно в началото 19 век, Европа живее своя бел епок, т.е. тя контролира целия свят, днес виждаме упадъка на Европа. Този упадък на Европа е резултат от именно тая либерална политика. Трагедията е в това, че 30-те години на 20 век, когато консерватизмът е в своя пик, виждаме го в управлението на редица държави, т.е. периода между Първата и Втората световна война. Тези тежки години за Европа. Извиня, отваряме на скоба. Противниците на това казват именно благодарение на консервативната идеология се стигна до Първата и Световната и Втората. Точно това искам да подчертая тук една манипулация в историята, защото историята много често, колелото в Фортуна се върти, обаче не в правилната посока и много често се използват манипулации в чисто исторически аспект. А историята се пише от победителите, да кажем, че сега победителите са неолибералите. Т.е. се държат финансовия капитал и те спекулират с историческите процеси. Какво се случва? Когато се появява една реставрация в консерватизма, когато се появява един авторитарен консерватизъм в лицето на Карл Шмидт, в лицето на Ван де Бург, в лицето на Мюллер, в лицето на Шпенглер, който пише Упадъка на Запада. Тези идеологии, разбира се, се вплитат в теории като фашизма, в теории като нацизма, но тези теории използват много елементи. Всъщност тези идеологии, а консерватизма, тук искам да отбележа за вашите зрители, къде е тънкият момент, се бори срещу идеологиите. Консерватизма се бори срещу глобализма и срещу идеологиите. Срещу фашизма, нацизма. Абсолютно, това са идеологии. Тези идеологии преливат. За 100 години в Европа преливат редица идеологии. Да кажем, ако имаме болшевизма, износа на революции, т.е. през лицето на Троцки, през лицето на Ленин, ако имаме през лицето на социал-национализма или национал-социализма, както искате го формулирате, или през фашизма, една нова идеология за евгенизма, за расовия подбор, за социалния дарвинизъм. Тоест, това са идеологии, които са много близки до либерализма. Те приливат една в друга. Да кажем, 91-а година, когато падна комунизма, действително той прелява в либерализма. Идеологията е най-съща. Цели социалното развитие на човека, цели един заместването на Господ с една нова система, да кажем, икономическа, концентрират на парите в един елит. И в действителност за това ще посочим още един паралел, защо именно днешния консерватизъм се появи от източноевропейците. Защо Централна източна Европа положи основите на новия консерватизъм. Когато 90-та година източна Европа бе освободена в кавички от комунизма, тя очакваше възвръщане на религиите, националната култура, националната същност на държавата, на суверенитета. Оказва се всъщност, че новия Евросъюз, че новите господари полагат абсолютно същите фундаменти и основи за развитието на социалния и на икономическия политическия строй. Тоест, оказва, че вместо интернационал имаме неолиберализъм и глобализация. Оказва, че християнството отново е забранено, както през лошия комунизъм, то отново е забранено. Християнските символи, кръста, иконите, църквата всъщност подлежат на една Гърция, политическа... Испания, примери можна на една политическа култура или може би на едни нови политически идиоми, които отричат тези неща. Говори се за политкултурност. И знаеш, се появи една идея, че европоцентризма или евроцентризма е нещо лошо и тя се оприлича на евроскептицизъм. Тоест Европа беше отречена, алиенирана, тя изпадна икономически, успадна културно, а това всичко, тези културни явления направиха своето транслацио в Русия, откъдето се появиха новите кълнове на консерватизма, направи своето транслацио, както забелязваме в момента, т.е. своето прехвърляне и в съвременна Америка, т.е. в Штатите, където едни хора като Пейн или като Пенс или като Тръмп поддържат своите консервативни, палеоконсервативни виждания. В Европа се наложиха едни, аз бих казал, неоголиски виждания и неоконсервативни виждания, както и в Щатите ги имаме. Те мимикрират. Това е една мимикрия. Това е, да кажем, нещо, което във Франция, примерно след Де Гюгол, се наложи една при Жак Ширак и така нататък, се наложи една идея за неоголизма. Това беше една конформистка теория, т.е. една конотация, т.е. една връзка, свързана с либералната политика, която имаше своите дивиденти. Ако всъщност голизма се говореше за Европа от Атлантика до Урал, и за Европа на първо място. Тоест, тя поддържа идеите за отбел епок, поддържа идеите на големите мислители на Европа и на силна Европа от началото на 19-ти и да кажем началото на 20-ти век, когато Европа е била водещ фактор. Мога видим демографски, економически, военно, политически, израженията и статистиката не могат да ни подлъжат. Всъщност фактите говорят. Фактите говорят и те не могат да бъдат манипулирани. А в действителност всички тези идеи бяха подменени и от 91-а година, когато всъщност, може би от 89-та, когато Рейган покани на Бранденбургската стена Горбачов и говореше за новите либерални идеи, въпреки че той е обявен за консерватор, неолиберализма се наложи с едно
мимикриращо лице, с едно ново лице. То беше пречупено през неоконсервативните теории, чрез неоголистките теории, чрез неолибералните, през левите социални теории. И в действително се стигна до една власт на корпорации, до обезличаване, до една нова европейска етика, която подрина фундамента и основите на Европейския съюз. Те бяха културни основи, те бяха основите на християнството, основите, на които е заложил Константин Велики, т.е. старото християнство, което даде облика на Европа, икономическите устои, военните устои, и се разбра, че Европа в случая, в момента, преклещен между две консервативни сили, е все повече губещи и губещи с тази либерална политика. До какво ще доведе това? Ще доведе една демографска криза, и без това Европа е в демографска спирала. Може да видим пак статистиката. Тук в вашето студио сме обсъждали тази статистика, че Европа от, може би от 50-те години на 20-ти век, когато е била 400 милиона, в момента е 500 милиона, а държави като Китай, като континент като Африка, държави като Индия, които са били около 300 до 400 милиона, в момента са удвоени двойно, тройно и така нататък. Тоест предхвърлят милиарда. Миграции винаги имало в световната история. Винаги имало велико преселение на народите. В момента наблюдаваме от 2011-2012-2013 наблюдаваме такова велико преселение на народите, което променя демографската крива в Европа и в конфесионален, и в културен, в етнически и във всякакъв друг план, който ще промени облика. Тоест, той ще деформира Европа. Въпросът е дали Европа да остане деформирана в либералното си бъдеще, в либералното небитие, т.е. безвремие, което една евробюрокрация живее един прекрасен живот, или да бъде Европа, която да бъде реформирана и която да приеме своите национални държави, т.е. Европа на голизма, на отечествата, на нациите, а не Европа на народите, както говореше, както за която говореше Европейската конституция. Нека да очертаваме тези реформи, за да стане по-ясно на нашите зрители, защото реформа в България е доста мръсна дума. Но когато казваме реформа в Европа, каква реформа ще очаква и каква реформа може да направи това консервативно движение или този консервативен алианс, ако на него му бъде дадена първо тази възможност? Какви са реформите, които те ще направят, така че гражданите, обикновените граждани на Европейския съюз, наистина да усетят новата вълна? Аз те случайно нахвърлях всички тези мои виждания и всички тези исторически процеси. Всъщност, тези процеси са много добре засвидетелствани в различните документи, в различните исторически процеси. Но въпросът е следния, че тази вълна на тези така наречени в кавички лоши момчета, като Качински, като Клаус, като Орбан, по-късно и Салвини, тя се роди в Източна Европа и в Средиземноморието. Намери своят отлик в различни други северноевропейски държави, защото единственият път на Европа е пътя към консерватизма. Така че консерваре, то е съхраняване на националната идентичност, суверенитета, религията. Така че Европа в единия вариант, ако стане либерална в своята визия, в своето бъдеще, в европейския ландшафт, то ще бъде абсорбиран от другите велики сили. Тоест, разположен между Русия, която е ресурсен център, между щатите, която е един монополист още в света и която е един, да кажем, Тоест тя поддържа визията все още за еднополюсния свят, защото малко или много не трябва да се лъжиме, че Тръмп може да е пресекал Рубикон. Той може да се води една в кавички гражданска война за доктрината Монро и за изолационизма, но все още нищо не е решено. Щатите, дълбоката държава, Deep State, неоконите все още оказват своето влияние. Мога ли да кажа така, че консервативните идеи ще дадат и патриотични идеал сили на тези дават, държави? Аз бих казал по-скоро, че дават решение за бъдещето на Европа. Европа отново велика. Европа на нациите, Европа със своята култура, със своята религия и със своето икономическо, политическо и военно значение. И тук въпросът е как става това? Как става? Ще това... засилим ролята на църквата, но това ще ни напълни ли хладилника? Ще започнем да провеждаме повече културни мероприятия, но ще ни падне ли цената на тока? Каквото и да си говорим, обикновените граждани ги интересува точно това. Не само на България, на останалите държави. Доскоро световната геополитика се определяше от средния принцип, защото геополитиката днес като, да кажем, като географския детерминизъм, да, от няколко от най-големите специалисти по геополитика днес вече е отречена и се говори за геоекономика, т.е. говоря съвсем друг тип отношения. И в името на някои национални интереси, в името на редица държави бяха жертвали за интересите на един единствен еднополюсен свят. Да, реално погледнато консерватизма дава решение на отговорите. Видяхме го в щатите, че той работи. В момента икономическата картина там е много подобрена. Видяхме го в Китай, че се говори за национална държава, а не за борба срещу капитализма, както на времето се говореше.
Тоест Китай е едно много добро решение. В Русия виждаме, че има един икономически и демографски възход, подчертавам демографски. В Европа имаме нужда от демографски, от икономически възход. Европа губи своите позиции и нека да забележим, нека да отбележим тук пред вашите зрители, че примерно ако Корея се обедини в момента, което е подкрепено на американската политика, икономическият мотор на Европа, Германия, ще изпадне от пета на шеста позиция. Тоест Корея ще измести. Европа трябва да се възстанови икономически и демографски, да не говорим и военно. Европа трябва да намери своето решение. Това решение е пречупено именно през консерватизма. Дадоха ни го за пример другите велики сили. Доста хора ще пострадат от доста хора. Корпорации, държави ще пострадат от едно възстановяване на европейския корпорации, съюз. Държавите в Европа. Те ще пострадат, защото видяхме в щатите, че много корпорации с аутсорсинга пострадаха именно чрез политиката на Тръмп. Но решението за консерватизма в Европа ще подпомогне най-вече обикновения човек, нормалния човек. То ще подкрепи националния суверенитет, т.е. то ще подкрепи семейството, монокултурния модел и ще се окаже благотворно за националните икономики. Т.е. икономики, които произвеждат своите ресурси, които управляват своите ресурси, своите суровини и които имат своя национална политика в икономиката. Така че консерватизма е бъдещето на Европа. Той постоянно като махалото на Фуко се преповтаря в историята. Т.е. тук говорим за цикличност. И искам да отбележа всички идеологии, да кажем социализма, либерализма, при това дори и нацизма, имат своята линейна или възходяща история. Те винаги отбелязват край на историята. Всъщност либерализма отбеляза край на историята с Франсис Фукуяма, при това Мар отбеляза край на социализма, да не говорим през нацизма колко хора отбелязаха края на историята. Когато някой отбележи края на историята, винаги изтича в канал на историята. Така че в момента забелязваме цикличността в историята. Да, в консерватизма също имаше една теория за през романтизма се възроди, т.е. като реакция срещу френската революция, именно за романтичната личност, т.е. за лидера, който може да възроди дадена държава. Тази теория може да се проектира върху цикличната история. Разбира се, това са много сложни процеси, но единственото решение в момента е консерватизма. И го виждаме в това нещо, именно чрез апатията на отделния човек, именно чрез аномията, чрез човешките отношения, чрез кризата на духа. Т.е. трябва да се намери някакво решение, защото иначе бъдещето е Европа на криза, на голяма финансова криза, Европа на корпорациите, Европа на размиване. И виждаме, че Наполеоновия модел на Обединена Европейска федерация не е успял. В момента, ако успее един модел на Европейски щат или на Европейска федерация, това е много опасно за България, тъй като тя е външна територия. Именно Ян Захар Дил това подчерта, че като външна територия България трябва да има своето участие в решаването на тези проблеми. А когато България се обезличи в една такава федерация, няма право на глас, на вето и така нататък, т.е. няма необходимия брой депутати, тя ще бъде използвана, ще бъде неглижирана и ще бъде една ничия земя, която ще се размие като територия, т.е. нацията ще изчезне. А нациите никога не умират сами, те винаги биват убивани от външни обстоятелства. Така че процесът е много важен. Той от външен процес, както отбеляза и господин Сидоров, от външен процес трябва да се превърне във вътрешен процес. Тоест нещата от екзогенен трябва врат към ендогенен процес и той е решаващ за бъдещето на България. Да, ако се води битка за бъдещето на Европа и тази битка ще бъде 2019 и следващите евроизбори, т.е. Историята ще се преповтори, той ще добави нови елементи, но бъдещето на Европа е консервативно, то е бъдеще на съхраняване на нациите, съхраняване на религията, съхраняване на идентичността и облика на Европа. Такава, какво е познаваме на всички тези консервативни сили и държавите спрямо Руската федерация? По принцип, в момента тези сили партньори или като опасност и агресия? Тези сили поддържат, да кажем, идеологията на Дюгол за голизма. Дюгол много ясно изрази своето виждане още 60-те години с Европа от Атлантика до Урал. Тоест, той включва Руси, включва атлантическите партньори плюс Англия. Тоест, няма в момента да процесът върви закономерно. Европа е зависима от руската суровинна политика и най-големият страх на някои атлантически партньори е именно обединението между технологична Германия и между суровинна Русия. Въпросът е друг, че в момента тези консервативни сили са много аморфни в Европа като антисистемни партии. Виждаме ги в Швеция, в Фламандия, в Финландия, виждаме в Италия, виждаме ги в Англия с Найджел Фараш и с Борис Джонсон. Тоест, върват ни процеси, които скоро ще се канализират и ние трябва да бъдем в крак с тях. Именно партия Атака влезе в крак с тях, т.е. имаше една изоморфна политика, т.е. една конкретна политика, която беше целенасочена, а в момента виждаме, че либералните сили в лицето на ПЕС, виждаме, че в ЕНП в момента върват процеси на три
три сценария, именно чрез разцепване на ПЕС под силата на Макрон и на Меркел, най-вече под силата на Макрон, под силата на Фидес или съответно преформатиране на Фидес, всъщност едни контаминации, т.е. заразяване с либералните идеи ще бъдат изчиствани, пречиствани, докато се появи едно автентично консервативно ново течение. А в момента Атака малко или много има своите виждания, своите консервативни виждания, именно подкрепа на църковната политика, т.е. една да кажем, политика, която съхранява националните исторически ценности. Това беше за анекса с Македония. Има една адекватна икономическа политика чрез етатизма. Етатизма е много важно, чрез съхраняването на силната национална държава, която да контролира икономиката и да дава сигурност. Кейнсианския модел, който беше отречен през австрийската школа, именно чрез либерализма. Тоест виждаме възраждане на историческите процеси, именно към една реставрация и един консерватизъм, който да подпомогне нормалния, обикновения човек, чрез запазване на националната история. Всъщност този консерватизъм, днес, който съществува, пак подчертавам, е, ако не, наричат го някои негови врагове популисти и консерватизъм, аз го наричам културно-исторически консерватизъм, от който България може би може да черпи с пълни шепи. Тоест ние имаме огромен материал да се възползваме от този процес. Именно като част от една православно-византийска цивилизация, в която ние сме дали страшно много в европейския процес и към Русия. Тоест ние можем да бъдем мост между Русия и между Европа, което икономически ще доведе огромни дивиденти до България. И в момента не може да се говори за консерватизъм, а да се отрича православието, църквата, икономическото развитие на България. А икономическото развитие на България е пречупено, т.е. през призмата, т.е. то минава през призмата на сериозни инфраструктурни проекти. Да. Спомена ЕНП и ПЕС, от ЕНП се готви сериозно преформатиране на ЕНП. Бъдещето на Европа, разбира се, в повечето анализатори го дават като обединение на блок между ЕНП и между консерваторите и реформистите. Mm-hmm. Така че България е единственият шанс в външно-политически план. А какво се случва с ПЕС, господин Димо? Какво се случва с ПЕС с доста исторически политически сили участват в ПЕС? Последния начин. Оказва се, че до голяма степен в България левицата се опитва по някакъв начин да поддържа някакви консервативни ценности. На европейски план всъщност нещата са доста по-различни. Лявото и социалното в Европа вече се оказа, че е съвсем размито и съвсем различно. Оказва се, че и национал-социализма, т.е. фашизма и нацизма и някои либерални идеи, това са идеологии. Много по-лесно един либерал е да се разбере с един комунист, отколко си националист. Тоест, един идеолог може да се разбере с друг идеолог, защото те целят едно и също. Техните идеологии са едни и същи. Тоест, успеха на човек. Дали ще мине чрез концентрирането на националното богатство в соцвърхушка, т.е. соцелит или в либерален елит, това е, т.е. чрез корпорация, това е малко, въпрос на понятие и на разбиране. Идеята е, че процесите са ни и същи. Но в момента аз си мисля, че лявото в България, за да спечели какъвто и да е вод в бъдеще, т.е. бъдещето на лявото е пречупено чрез капчица патриотизъм. Без патриотизъм ляво не може да съществува. А в момента виждаме отсъствие в европейски план на лявото. Лявото минава чрез джендър политиката, минава чрез поддържане на отделните права, минава чрез мултикултурните компании. Т.е. Видяхме, че и в щатите основната борба ще бъде насочена не толкова срещу либералния естаблишмент, колкото срещу ляво-либералния естаблишмент в изборите в Нью-Йорк и така нататък. Тоест, лявото и дясното в кавички в Европа се размиха, образува се един евроелит, едни еврочиновници, една армия, която в момента консерваторите ясно заложиха, Ян Захрадил го заложи това нещо в България, да се бори срещу тия еврочиновници, защото 50 000 души, една армия от 50 000 души, която ние издържаме, чрез всички елементи на националната корпорация. Да кажем, бащите на Европейския съюз, mm-hmm. като Шуман и като Моне, химна, заедно в разнообразието, т.е. девиз, заедно парламент, отделни квоти финансови, отделна икономика, Европарламент, чието глас не се чува. Всички тези елементи говорят за един федеративен принцип и една идеология на неолиберализма, която скоро ще бъде разбита. Но въпросът е следния, че неоконсерваторите, неоголистите в лицето на френските политици, като Жак Ширак, Саркози и така нататък, неолибералите, за които говорихме, т.е. левите либерали или левите партии, всички партии на статуквото в момента се обединиха около този неолиберализъм и всъщност те черпят неговите плодове, живеят един прекрасен живот, докато сега идва ред на една промяна, на реставрация, на една реставрация на Велика Европа, на една реставрация на бъдещето на Европа и тя ще бъде пречупена чрез консервативните идеи, които са в крайно дясното. И ако видим всъщност Русия... Крайно дясно плаши.
Крайно дясно, кажем, плаши много. Да, плаши, но това е неразбран термин, защото крайно дясно в момента не е толкова коментиран, колкото патриотични елементи. Ако видим, примерно, в Русия процесите, които е като Дугин, около Изборския клуб. Добре, в Русия какво е, ако трябва да я позиционираме? Ляво, център, дясно, крайно дясно. В Русия има две линии, която, едната линия, която преобладава, е патриотичната линия. Тя беше около идеята за евразийството. Тоест център да сложим тогава. Център, да, център, точно така. Център е по-правилно. Център е по-правилно, защото се видя, че всъщност линията, която е в Русия, т.е. линията на така наречените държавники, линията на хората, които поддържат силната държава и, да кажем, националния суверенитет на руснаците, националната обща култура и история, именно чрез евразийството, чрез панславизма и така нататък, всъщност много по-лесно могат да работят с едни национални или националистични, или, да кажем, нови неонационалистични, защото национализма плаши. Тоест, това не е новия, но не е стария вид национализъм, който минава през евгенизма, през дарвинизма. Един културен национализъм много по-лесно могат да работят с Европа в едни такива организации и партии. Както виждаме, че в този процес върви в Щатите, един Стив Банан, примерно, и Гренел, много по-лесно работят с патриотични организации в Европа, които имат своя националистичен устрем, пречупен именно през консерватизма. Тоест тук понятията за консерватизъм, за патриотизъм и национализъм са леко размити. Ако говорим за крайно дясно, то крайно дясното си има предвид старите консервативни традиции. Да кажем на торите, да кажем примерно в Швеция, в Фламандия, в Унгария, но паралелно с това лявото като идея все повече отстъпва, защото лявото отстъпва и в Русия като идея. Ние виждаме на тези президентски избори, че левите идеи все повече отстъпват. И ако преди комунистите взимаха 40%, в Русия се взеха 12%. Да. Тоест в Русия се говори за един, нека да, така да го обясним, исторически процес, като историческа парадигма. Тоест говори с един модел като Виенския конгрес, който Александър I е бил стожер на консерватизма в Европа. А нека Европа да я видим като онзи Метерних, който се обърнал към Александър I и казал, че това е единствен човек, който може да поддържа консерватизма в Европа, или Диоместър, който е един от основателите на консерватизма, и който казва, че Русия, нейната историческа роля е предопределена да поддържа консерватизма в Европа. Тоест, Европа, ако се обърне към консерватизма, тя трябва да се обърне към икономически и политически взаимоотношения. За какъв период от време се случва всичко това, за което говорим? Тази промяна. Тази промяна е постоянно се повтаря на 30, 40, 50 години. Ние видяхме, че неолиберализма като такъв се роди още 80-те години. Да. И 90-те години той имаше своя пик. Да кажем, примерно през 30-40 години има постоянна историческа цикличност, а икономическата цикличност, която контрадия вдалча своите вълни, също се повтаря на 40-50 години. Тоест така флуктуация нагоре-надолу върви и може би тя е основополагаща в историята, за да пази исторически организъм на дадено тяло. Да кажем, че европейският е едно тяло, ние трябва да запазим негови исторически организъм на живот и смърт. Тоест, битката за Европа те първа предстои. И аз си мисля, че една група, едно активно малцинство може винаги да победи едно пасивно мнозинство. И на тези евроизбори е жизненно важно хората да гласуват, и то да гласуват за една консервативна нова Европа, която да уважи техния вод, техния глас, да запази техната национална идентичност. Достатъчно ли сме осведомени ние като граждани на Република България да знаем какво се случва в голямата Европа и какви промени настъпват за всичко това, което говорим през последните 30 минути вече? Обществото ни готово ли е да направи тази крачка? Либерализма, разбира се, като идеология, както и неолиберализма, както и съответно комунизма, имаше своите идеологически оръжия, своята пропаганда. Това беше през мейнстрима, точно, чрез медиите. Точно за това говоря. Ако през социализма се беше наложило едно понятие, т.е. една липса на информация, и се видя, че всъщност липсата на информация поражда интерес към нея. В либерализма се появи една свръхинформация, която унищожи интереса на отделния човек към нея. Тоест, ние сме заринати от информация, но фалшива информация. Кажете фейк нюс, така наречените основни медии, които печелят своите огромни финансови средства именно от подкрепата на такава неолиберална политика. Тоест, ние сме заринати от фалшива информация и разбира се, при липсата на цензура, при липсата на контрол, което е основната роля при либерализма, т.е. неолиберализма страда от две основни черти. Едната основна черта, която страда, един основната характеристика е именно моралната черта, и ако той сравнява с социализма и консерватизма, неговата основна слабост, която именно е коморбидност, т.е. нарастването тропизма на този морален афект, на тази липса на моралност, води до ни постази, т.е. до ни бъдещи позиции, които унищожават организма на всяка една държава. Липсата на морал е това, което води до егоцентризма, до потребителското общество, т.е. отделният човек вече не се интересува от своите лични нужди. Той е заместил Господ. Той е на място на Бог и той вече е поставен на пиедестал, който неговите лични нужди са на първо. Тоест, това е потребителското общество. Той се чувства нещастен, той се чувства неоценен и той се чувства най-вече, нека да го подчертаем, най-вече чувства липсата на част от даден социум. Именно
консерватизма, именно възраждането на патриотизма, може да го превърне в част даден социум и той отново да почувства, да се почувства съпричастен към дадено общество. Защото човек е социално същество, социално животно и ние го знаем много добре това нещо. Това е казано не веднъж в научните проучвания. А в момента чрез свръхинформация, чрез фейк нюз, чрез един медиен образ на отделни политици, чрез една защита на правата и нови неологизми, чрез една, да кажем, политическа коректност, която срина фундамента на Европа, че всички тези елементи и същевременно паралелно с това, чрез липсата на контрол, се достигна до това, че се деформира и изкриви образа на европейци на Европейски съюз. Тоест думата евроцентрично, която всъщност е виждала, била е мотора на Европа години наред, т.е. европейската култура, економика, история, най-простия пример е, че стана обидна, заговори се за евроскептицизъм и не беше политкоректна. Най-простият друг пример, който може да се даде, е, че християнските ценности, които формираха Европа, така каквото я познаваме, т.е. средновековието е детството на Европа, християнството е детството на Европа, Европа на Константин Велики. Всъщност това стана срамна дума и когато се подготвяше Европейска конституция на Европа 2001-2004 година, християнството беше едва ли не игнорирано, обявено за едно нещо, едно много лошо нещо, политически некоректно, политнекоректно, т.е. отново се използва пропагандата от другите идеологии. Да не правим връзка или конотация с комунизма, с фашизма и така нататък. Но паралелно с това, нека да подчертаем, че ислямския прозелитизъм, т.е. ислямския фундаментализъм, ислямизма, защото ислямизма е нещо много вредно и опасно. Т.е. идеите на салафистството и на уахабитството, паралелно с това африканския анимизъм, всичко това беше дадено превес да промени и деформира Европа и за да я разруши отвътре. Т.е. ние сме наблюдатели тези последните 20-30 години на разрушаването на Европа отвътре. И тези плодове, тези горчиви плодове, че ги изялхме, защото видяхме резултата. Виждаме го резултата на геополитически на световен план.